Ами, благодаря. Аз няма да задавам въпроси, само ще му честитя на душен рождения ден. Ще му благодаря за тази емоция, която ни поднесе и да разкаже за твоята емоция. Благодаря ти. My emotion, my day to day is finishing the best way. We have birthday and we play semi-final, and finishing this way it's something fantastic that I will remember all my life. Денят ми е завършил по фантастичен начин, да участваш на рождения си ден, да си част от полуфинал и да завърши по този начин, просто е невероятно. I want this time to say big thanks to our fans. To my players for фантастичния матч. Поздравления от друга традиция, тогава аз съм втори след Валерий. Кой матч смята, че изигра Ботев по-силно? Този в София или този днес? I think the first match in Sofia was the moment for us, maybe a little bit lucky because the CSKA changed coach and new coach didn't have time, and I want to congratulations to him because the way how they play, it's more difficult for us, and I like the way how they play. Харесва ми начинът, по който играят ЦСКА с новия треньор. Те играят по един по-неудобен, по-труден за нас начин, така че бих казал, че целевата борба бяха трудни. But I think now if you compare that we won in Sofia after 39 years, this match was the most difficult and most important. София беше по-трудно и по-важно, вземайки предвид историята, която показва, че не бяхме печелили срещу този опонент в столицата от 39 години насам. Взимам вас очакваха, че ще излезе Ботев в жирност и чакате своя момент. Въпреки това, крайната атака в първата минута, това ли беше разгромиш? It's normal. There was no reason we go to press and to be open because we know that CSKA have very good players, and I say from before that they have more mature, more players that they play these games more than my players. Нормално е да подходим така и преди това казах, че ЦСКА има по-опитните, по-зрелите състезатели за такива отбори. I think in the first 20 minutes we was good. The second 20 minutes of the first half, CSKA show what their quality have, and in this moment we struggle, but we have Kankic who save us in a couple of moments. But it's normal when you play against team who have quality. It's happened that they create chances. Първите 20 минути бяха за нас, после обаче ЦСКА показва какво е способен и ние се радваме, че имахме този Мики Ханкич, но в крайна сметка е нормално да минаваш през такива моменти, когато съперника срещу теб е отбор като ЦСКА. But I think in the second half we was even better in defense part, in transition, in some moment that we put the way second half how we want to finish the game. Второто по време обаче ние диктувахме събитията и в много от моментите ние казвахме какво да се случва на терена. Харесва ми най-вече как се представихме дефанзивно, както и по отношение на атака. Вашият колега каза, че очаква да играете с двама флангови футболисти, но вие май го изненадахте и с собствен третия нападател. Това ли беше тактически капан, който заложи? When you play against the team who have very good set pieces, offensive, you need to think that you need to have taller players. And Sekulic today he make fantastic job in defensive corners, defensive fouls, but also many times he have big fight with Matej and Cordoba. That was not easy, and we know that we will create chances with our fast wingers, and we will wait for our moment in the game that we can punish because we know that CSKA need to score and we need to be calm and well organized. Знаехме колко добри са ЦСКА по отношение на атакуващите статични положения, затова ни трябваше физика, трябваше ни ръст. Сekulic се справи прекрасно с тази задача, много често влизаше в сериозни битки с Кордоба и с Матай, а в крайна сметка успя да покаже една такава борбеност, която ни помогна. Чакахме своите моменти, знаехме, че ЦСКА трябва да натискат за гол в резултата, а ние бяхме търпеливи за да